Боре, 10 години по-късно, спомените 2005-2006 година се върнаха тук в зала Универсиада. Твоето лично мнение, твоите спомени? Ами човек винаги така с радост се връща към тези неща. Тази незабравима публика, която ни подкрепяше през тези няколко години, беше 12-ти играч, така изключителната подкрепа, която ни оказа по това време. Аз мисля, че така тя е един от факторите, които ни помогна ние да стигнем до четвърт финал срещу отбора на Шалки. Какво ще си, лично ти си спомняш? Кое беше най-силното, което няма да забравиш от този четвърт финал и от целият път до там? Ами аз мисля, че преди всичко ние имахме един уникален колектив и този колектив, който го имахме, мисля, че беше сега на... Видяхте го на терена, с изключение на още на Седрик Бардон, на Игор Томашич, ще да изреждам още другите футболисти. Едни така спомени, които аз мисля, че никога няма да ги забравя, а и всеки един от нас, който ги изживя. Това са такива неща, които човек не може, няма как да ги забравя, защото носят само положителни неща и радост на феновете. Какво ще кажеш на сегашните футболисти на Левски? Как те трябва да действат, за да стигнат вашите победи и успехи? Ми да играят с сърце и душа за синята фланелка. Това е.